Здравейте, по БНТ 2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Университетът по хранителни технологии в Пловдив избра ястията в националното меню. Ученици и учители носят маски с логото на Пловдивско училище. Студенти са против онлайн обучението, искат реална практика. Археологическият сезон в Хисаря завърши с дългоочаквани находки при римския спа комплекс в града. В рубриката «Как да четем» представяме «Империята трябва да умре» от Михаил Зигър. В следото вече сме с главен асистент Станко Станков от катедра «Хранене и туризъм» в Университета по хранителни технологии в Пловдив. От него ще разберем повече за проекта «Национално меню». Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Направо кажете ни за проекта, с кого си партнирате, каква е целта на този проект и каква е естествено ролята на университета в него. Проектът беше съвместна инициатива между Министерство на туризма и Университета по хранителни технологии в Пловдив. Ако мога с няколко думи да кажа, инициативата се оформя върху основната идея на проекта, а именно популяризиране на традиционните български храни или традиционния български вкус на световната карта. И какъв е традиционният български вкус? Докъде стигнахте във вашето проучване? Традиционният български вкус е доста широко понятие, защото може би всеки в различен аспект разбира вкусовите като понятие или като храни въобще, които се използват в нашето ежедневно или празнично хранене. Но с две думи мога да кажа, че това, което чухме от колегите от профилираните гимназии и браншовите организации, че всички те се включиха с по-скоро тестени предложения, различно голямо разнообразие от баници, млечни продукти и по-малко варианти на зеленчуци, плодове и меса. Това ли е характерната храна, да, за България? Да, можем спокойно да потвърдим, че... Това си говорихме преди старта на предаването, че като кажеш пица, се сещаш за Италия. Абсолютно. Разбира се, не бива да пренебрегваме и факта за съответната локация, за съответния регион, за съответното населено място, ако щете, и преди всичко за етноса, който го населява, тъй като вкусът се формира не за 5-10 години, а в много по-дълъг период от време, за да се насложи този културен пласт, който всъщност и храненето е част от културния пласт на едно общество. Така че, всъщност националното меню е готово. Доколкото виждам, издадено да, и в тази книжка, как бяха селектирани ястията, които са в него? На какви критерии отговаряха? Критериите, най-общо казано, върху които сме се постарали да обърнем по-сериозно внимание, това са локацията, пак казвам, района, в който предлагаме съответното меню. Защото спрямо туристическото райониране на България, България има 9 туристически района и вие в началото на предаването в неформален разговор поясних, че можем да разгледаме западна част на района, източна част и в зависимост от това, разбира се, какви са били внесените предложения от местните хора, а в случая ние под местни хора разбираме гимназиите, които обучават в това направление, всъщност туризъм и хранителни технологии. Ясно, значи всъщност за всеки един от 9 региона вие сте съставили регионално меню. Точно така. А има така ли национално меню? Разбира се, нашето предложение, в него, ако може националното да меню сме се постарали да включим абсолютно от всички райони, поради тази причина, че изключително първо искам да кажа, че беше трудно това да се изготви, защото всяко едно ястие заслужаваше да попадне в въпросното национално меню. Но трябва всички да се съгласим, че няма как всичко да бъде включено. И тук сме се опитали да обобщим под някаква форма, като студени предястия, като разядки, тази палитра от вкусове, като туши, например. Колко са ястията в националното меню? Ястията, които са направени в гастрономическия ред на тяхното поднасене и включват студени предястия, например, от вида на лютениците, различните видове мариновани зеленчуци и плодове, ако щете, млечните продукти, които са ишмера, топ, така познатия ви бел муш или нали, крокмач. Ишмер за първи път чувам. Абсолютно, защото той е представен от района на Бургас и по-скоро от района на Странджа, тъй като Странджа попада в Бургаско Черноморие. Лозовите сърми с паламут също, които за мен лично бяха много интересни. Кавармата с дюли, пилешката каварма с дюли от района на Варненското Черноморие. Тук искам пак да кажа, че цялата идея на менюто не е била да кажем, че това е най-типичното ястие за съответния район. А какво е било водещото? А по-скоро идеята тя да бъде като фактор за приготвяне в ресторан, в условията на един ресторант.
тъй като може да има много интересни предложения като храни, но те могат да бъдат трудни за изпълнение в условията на съвременното производство, което е съответно ресторанта. Кои бяха храните, които вас ви изненадаха, които за първи път чухте? Аз може би споделих с вас, че яхнията с дюли изключително силно впечатление ми направи. Аз лично съм опитвал много различни комбинации. Да, с сливи, да. Но яхнията с дюли беше една много уникална рецепта, поне за мен. И лично дори се приготвих в къщата, тъй като в момента е сезона на дюлите. И мога да кажа смело, че дори в ресторантски условия тя може да намери приложение, разбира се, с някаква, може и с по-съвременна визия от това, което, нали, се представяме като яхния ястие с много лук и парченца дюли. Казахте, че много трудно е било да бъдат избрани конкретните ястия. Има ли регион, който е бил най-труден, така да го кажем? Кой беше най-трудният да регион? Бъда, да, изключително откровен, най-труден беше региона на София. Тъй като може би изключителното етническо разнообразие в самата ни столица няма някакви, кой знае какви отличителни белези, по-скоро в градовете няма такова разнообразие като храни. Тук трудно може би беше да отличите характерното. Точно така. Може би трябва да направим и дефиницията между типичната градска и селска кухня. Малко изследователи наблягат на този момент, че има храни, които са типични за града, които, разбира се, можем да минем и през фазаните, можем да минем през дребния дивеч, нали, или едър дивеч, но говорим за примерно по-такива изискани ястия, но не трябва да забравяме, разбира се, и селската кухня, тъй като тя е пък основният пазител на автентичния, на традиционния български вкус. И поради тази причина София някак си беше много трудно и там най-лесно за нас беше да се насочим към района на Перник, Граловския край, защото там всъщност пък открихме богатото разнообразие от храни и предложения. Вие сте регионализирали ястията, но продуктите, които се използват, могат ли да бъдат регионализирани? Какво установихте? Разбира се, когато говорим примерно за родопите, там няма как да не включим съответно картофите, няма как да не включим смилянския фасул, който вече е със защитено наименование. Въпреки че много от въпросния смилянски фасул се отглежда и по различни други точки на България, пак в планинските райони, но смея да кажа, че качествата на фасула, които са в Смилян, са далеч по-добри от този, който е отглеждан в, да речем, Стара планина. Как сега това национално меню всъщност ще стигне до туристическия бранш, защото всъщност това, нека да го кажем, е пример за партньорството между науката и бизнеса. Вие сте си взаимно полезни по някакъв начин, но как това национално меню ще стигне до туристическия бранш, до ресторантьорите, те как ще могат да го използват от тук нататък? Тук трябва да отбележа, че пред нашето предложение или този проект, който ние съвместно с Министерство на туризма, браншовите организации, разбира се, нашите благодарности на колегите от профилираните гимназии, които взеха въпреки ситуацията в момента много активно участие в срещата, която се проведе в реални условия в Университета по хранителна технология, по-скоро моделно предложение. Ние по никакъв начин, нито Министерство на туризма, нито ние като академична общност искаме да наложим нашето виждане в конкретния ресторант. Ние по-скоро искаме да покажем стъпките, през които всеки един ресторантьор или изследовател, който иска да внедри в неговия ресторант или в неговия бизнес традиционни храни, било то за конкретното населено място, защото ако тръгнете по отделните, дори малки градчета и селца, ще откриете, може би, изключително още по-богато разнообразие от храни. А защо всъщност, с какво ще бъде полезно на бизнеса да внедри това национално меню? Каква ще е ползата? Значи, тук ако трябва да бъдем малко по-речем националисти, отколкото... Няма лошо, нали, в определена степен. Отколкото, да, трябва да бъдем, защото всъщност храната е част от нашето културно наследство. Ако ние всеки ден в ресторантите срещаме храна, която не е типична и възпитаваме в нашите деца, че тя е характерна и ние обичаме, защото харесваме заради нейните вкусови, да речем, особености, то ние след 20-30 години вече няма да можем да говорим въобще за някаква храна, която е част от нашето културно-историческо. А ще привлече ли повече туристи това национално? Абсолютно, абсолютно. Ние в нашата предварителна обосновка към съответно Министерство на туризма сме направили една много подробна
анотации, много подробни анализи на това какво се случва по света и там сме стигнали до заключение, че всъщност храната е един от водещите сегменти при избор на туристическа дестинация. И когато ние предлагаме на чуждестранните гости нещо, което е типично по-скоро за тяхната кухня, в наши условия, тогава вместо те да се впечатлят, понякога по-скоро... Може да ги разочароваме. Точно така. Те по-скоро се чувстват разочаровани. Лично аз, примерно, съм падал в такива ситуации, в които мои гости от чужбина казват, искаме да опитаме нещо, което е традиционно българско, нещо специфично българско и в стремежа си ние да направим нещо българско, включваме и чуждестранни вътре елементи и в крайна сметка се получава нещо, което нито е традиционно, нито е иновативно. Значи, какъв призива ви към бизнеса е да спазва старите български рецепти, призиват за да ни, спечели и привлича туристи? Призиват ни към всички хора, които се занимават, разбира се, пак подчертавам, че това е препоръчително и не е задължително, е да се поровят, да съберат и да се опитат чрез тази богата палитра, която България притежава от продукти, от условия за приготвянето и отглеждането им, те могат да направят изключително голямо, богато и разпознаваемо в световен план. А може би вие като университет ще включите и студентите, като ги обучите на това национално меню, например. Да, това е изключително много интересна тема, интересен въпрос, защото храната и въобще познанието за храната не е само теория, не е само рецепта с продукти, количество и начин на приготвяне, това е философия и това нещо трябва да се възпитава не само в учебните заведения, но и в семействата на децата и те в бъдеще да усетят необходимостта те самите да отглеждат продуктите първо, защото ние без продукти няма как да говорим за традиционни храни. Ако нямаме традиционно производство на продукти, да речем на смилянския фасол или на... Нещата всъщност са свързани. Всъщност точно така. Първо трябва да може би да се подходи от началото, от това да стимулираме хората да отглеждат традиционни продукти и чрез тях да представят България като туристическа дестинация. Добре, аз ви благодаря и пожелавам успех на това национално меню, на този проект, да видим скоро резултати в българския туристически бранш. Благодаря ви още веднъж. А сега нещо любопитно, как пандемията развихря въображението. Ученици от училище Свети Седмочисленици в Пловдив успяха да погледнат от по-ведрата и цветна страна на иначе тежката COVID ситуация. По инициатива на родители, част от децата и учителите се здобиха с нови предпазни маски, на които е изобразено логото на училището. Защитните аксесуари се вписват и като част от зелената училищна униформа. Репортаж на Николай Решинов и Димитър Рочев. Учениците от първи В клас вече се отличават с новите си оригинални предпазни маски. Това е една възможност децата по-лесно да приемат правилата, освен това да ги възпитаме естетически и също така да приемат символите и логото на нашето училище. Платът за маските е осигурен от родителите. Една от майките, която е шивачка, пък се е заела с задачата да ги ушие. Как трябва да си поставяме маските? Ей, така трябва да си го сложим на уход. То с ето това тук. А нослето трябва ли да е покрито? Да. Харесват ли ти маските? Да, много. Правят ме много щастлив и носят много хубав късмет. Чувстваш ли се по-оригинален с зелената маска? Да. Лесно ли се учи с маска? Да. Свиква се? Да. Самите маски, освен че са много хубави, красиви, те са и по-специални, защото отзад, Макси, служи масчетата. Отзад, обърни се само за секунда, има ластиче, което придържа самата маска към вратленчето и те не могат да паднат и не могат да бъдат загубени. Учителите на децата от първи клас вече добре са ги обучили как трябва сами да се защитават и спазват нужната дистанция. Свикнаха ли децата с COVID ситуацията? Те са в отделен вход, на отделен етаж, влизат по график. И всички деца, както сами се убедихте, с разстояние две ръчички, спазваме дистанция, дисциплина и всичко, което е нужно, за да ограничим възможно най-малко опасните условия. За тях тези правила са не нови. Те знаят да си мият ръчичките, знаят, че трябва да се отварят, да се проветрява помещението. Знаят, че трябва да се спазва дистанция навън, да се носят маските и те много добре ги изпълняват тези задължения. Според учителите обаче, важен е и примерът в къщи и подготовката за реагиране в ситуация на COVID.
Университетите преминаха на онлайн обучение, но някои студентите са притеснени заради невъзможността да изпълняват практиките си в дигиталната среда. Какви са точно притесненията, как те виждат решението и ще продължат ли обучението през втория семестър? За това ще разговаряме сега с Христо Козаров, председател на студентския съвет на Аграрния университет в Пловдив. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. И така, какви са вашите притеснения? Защо е толкова важна практиката за вас? Притесненията на студентите са основно върху това, че няма да могат да получат пълноценно своята практическа подготвеност, не могат да се докоснат до реалната среда. Знаете, че доста от специалностите, не само Аграрния университет и други университети, имат по-специфична подготовка в своята област. И притесненията на студентите са основно заради това, че на голяма част от тях, особено студентите от четвърти курс, им предстои държавен практически изпит, който включва материала, целият практически материал по специалните дисциплини през годините, който те ще трябва да прилагат дори в практиката, да не говорим за изпит, нали, вече в реалната практика. Те разбирате, че след като не са се докоснали реално до това нещо, няма как да го прилагат след това. Ясно, всъщност от тези мерки бяха предприети заради пандемията с COVID-19, да бъде запазено здравето и на студентите, и на преподавателите по някакъв начин. Вашите преподаватели какво мислят? Успяхте ли да разговаряте с тях? Предвид това, че те попадат, може би, в рисковата категория. Голяма част от нашите преподаватели са в готовност да изведат практическите ненасочени дисциплини, които са на открито, на терен. Именно обаче със спазване на всички противоепидемични мерки, именно на малки групи, разстояние, така че да запазим на първо място нашето здраве като студенти, на нашите преподаватели, дори и служители в университета. Това ли е решението за вас? Начин на хибридно обучение някакси? Начинът на хибридно обучение, да, решение е, така като виждаме, че обстановката се усложнява. При нас постоянно като студентски съвет в университета поступват становища от отделни курсове на студентите, които желаят да се завърнат към практическия начин на обучение. Ние мислим да предложим на ръководството на университета вариант, в който евентуално връщане на студентите единствено само и за извеждане на упражнения и практики на открито. Вече другия вариант е да не се това се случва в отделни дни, в отделна часова зона, за да няма пресичане на потоци, студенти, дори на открито. Вие казвате, че сте разговаряли с ръководството на университета, но всъщност решението за затваряне на университетите беше взето на централно ниво? Абсолютно да. Като ние смятаме, че с това решение беше отнета университетската автономия. Така след ваши репортажи и други интервюта, вече сме радостни, че след 12-ти ще бъде върната автономията на университетите, а именно ректорите да решават на локално ниво, според броя на заразените студенти, според възможностите на университета, за спазване на противоепидемичните мерки, да решава на локално ниво как да процедира с специфичността на своето образование, всяко висше училище. Добре, благодаря ви. Ще видим как ще се развият събитията, дали университетите наистина ще бъдат отворени, как ще бъде решена проблема специално за специалностите, за които практиката е от изключително важно значение. Сега ние се отправяме към Хисара, където археологическия сезон завършва с дълго очаквани находки при римския спа комплекс в града. Екипа, който години наред проучва късно античните терми, вече е готов да обяви, че са открили уникална система за подово отопление, което е работило с минерална вода. За отношението на римляните към балнео лечението и лукса на здравословните процедури разказват Димитър Димитров и Димитър Рочев. Археологическото проучване на римските терми в Хисаре влезе в подземията на античния спа комплекс, за да освети дълго търсен артефакт. Системата за подово отопление е хипокауст с минерална вода. Десетки кубически метри вода, пръс и кал варят работниците на края на археологическия сезон, за да могат да експонират отоплителната система в едно от помещенията тук на римските терми. Години наред екипът на доцент Митко Маджаров търси архитектурната забележителност с убеждението, че тя съществува под нивото на настилката и в близост до залите за масажи, ароматерапия и лечение с вода. Намирате в последното разкрито помещение – римска съблекалния поритериум, където подол тухли е бил нагряван
от горещата минерална вода. Водата тече между тези сводове, вътре под подовите пространства и по този начин отоплява самия пот на помещението. И оттам с системата на странични канали и водопроводи пък отоплява и стенното пространство. Проучването се оказва сложен процес, защото голяма част от системата е била затрупана с пръсти строителни отпадъци. Разчистването на терена, който се намира на няколко метра под съвременното ниво на площадката, е предизвикателство за екипа. Тук се работи в изключително тежки условия. В кал и в вода. Имаме опити за подобен род археология, така да се каже. Това не може да се нарече подводна, не може и суха археология. Нещо средно между вода и суша. Римските терми са действащ археологически музей на открито. Експозицията е обогатена и със съвременни средства, които правят посещението повече от интересно и опознавателно. Може да се снимат туристите, насочвайки си своя телефон към това табло от среща. Се появява добавена реалност, именно Асклепи, главният бог на здравето. Като така, по един интересен начин, с новите технологии, ние се надяваме да привлечем повече туристи. Термалните извори в Хисаря са специален обект на посещение. Археологическите находки впечатляват със своята функционалност и вековна издръжливост. За нас е много интересно. Ние сме за първи път тук. И определено, да, впечатляващо е. Това не е част от историята. Е хубаво да я знаем. При положение, че това още съществува, пък е от втори век. Значи не сна. Браво. Античният град Диоклетианопол е като практически учебник по римска и късноантична археология. Затова екипа на доцент Мажаров очаква възможността да направи следващата стъпка. С проект на община Хисаря да се започне реставрация и консервация на всички находки в римския спа комплекс. Венец ще бъде, когато ние окончателно разкрием всичко, експонираме и видим проекта, който община Хисаря спечели тази година, да бъде в завършен вид, така че хората действително да видят нещо уникално, нещо покрито, нещо единствено, което на друго място просто не може да се види. Това ще бъде венеца на нашата работа. През последните 4 години археологическото проучване на римските терми в Хисаря се финансира от Министерството на културата. В рубриката «Как да четем» гостува професор Ина Перева. Здравейте. Избрахте за днес леко плашеща обема си книга. Да, Михаил Зигър, «Империята трябва да умре», 1000 страници. Наистина плашещ обем. Малко повече от 40 с бележки, които уточняват източници. Книгата наистина е професионално, исторически направена от тази гледна точка, че тя постоянно се позовава на документи, спомени, свидетелства от всякакъв ранг и тип, оставени ни от хора съвременици на изобразяваната епоха. Коя е изобразяваната епоха? 1900-1917. Книгата излиза именно през 1917 в Русия. Очевидно, това е обвързано и с 100 годишната от една революция, която наричахме не само октовриска, и велика, и социалистическа. Веднага да кажем, че за чест на българските издателства читателите ни бяха обгрижени и през 2017 се появиха книги на англоязични автори, интерпретиращи точно същия период. Балансирано беше и руската гледна точка, по-ортодоксална, по-позната ни оценъчно беше лансирана. Но тази книга има специална роля. Каква тя наистина на се отличава книга от всичко, което сме чели. Това е книга без главен герой. Ще видите, примерно, Ленин и Троцки като епизодици в цялата тази история. И Николай II не е главният герой. Всъщност никой не е главният герой. Тук има стотици, вероятно повече от 1000 персонажи. Всъщност в всякаква социална позиция в тогавашното общество. Ще видите Толстой, Чехов, Горки, разбира се, императорския дом с всички чичовци, племенници, войчовци, любовници, приятелки и други подобни. Ще видите есерите, терора, политическия, ще видите църковниците,
Йоан Кронштадтски, Гапон, разбира се, Распутин, ще видите политици от голям ранг, реформатори, провинциални люди, които се опитват да направят нещо за страната си, столичния Бомонт на времето, изумителна палитра от хора. Защо настоявам, че това е много важно като подход и като гледна точка? Не едно и две поколения и тук са облъчени от едни марксоидни матрици за разказване на историята. Знаехме и бяхме изпитвани върху това, трябваше да го възпроизвеждаме, че историята се движи напред от противоречията между производителните сили и производствените отношения. А тук едни мега-абстракции, които много силно всъщност дехуманизират представата за история. Тя става някаква сложна машинария, в които людите, отделните хора, като че ли нямат място, нямат роля. Нищо подобно ви казва този текст. Отделните хора с техните грешки, с цялата плетеница от избори, които те осъществяват, всеки Божий ден, всяка минута, те правят историята. И от някаква гледна точка е доста потискащо, защото виждаме, знаеки финала на цялата галиматия, знаеки какво се случва и след 1917 до 1989, виждаме на определени места как историята би могла да тръгне в друга посока. И това малко разклаща, прави дискомфортен света ни. Защото причини, следствия, историята винаги ни е представена ретроспективно като нещо, което не е можело да не се случи така. Може нищо да подобно ви казва този текст. Че изключително, как да кажа, леко се чете тази точно книга. Така, не е някакъв така исторически труд и може би, че самия писател така разказва с едно съвременник, с едно свидетел на това, което се разказва в книгата. На принципа на най-добрите романи е направено, но за мен наистина е важно това. Историята е можела да бъде и други, по друг начин случила се. И това, освен че прави дискомфорта от една известна нестабилност, света не е единствено възможният този, който ние обитаваме. Хиляди други възможности са били изпуснати. А още нещо натоварващо, вероятно, е, че всеки един носи отговорност. Не можем да кажем, да му мислят производителните сили и производствените отношения, всяка личност носи отговорност. И управленците, и тези, които се опитват да спорят с тях, и тези, които са в сферата на чисто интелектуалното, писатели, артисти, наистина ще видите сон от важни имена, които тук са съвсем истинно представени през ежедневни ходове, не винаги много симпатични. Тая автентика е ужасно важно събитие в текста. В него има и едни бележки под черта, заради които сънародници на Зигър доста често реагират негативно, които бележки правят успоредици между тогавашно и сегашно. И те са доста любопитни. Даже човек може понякога да се учуди как е издадена в момента тази книга в Русия. Точно. Аз ви благодаря. Така. Нека не разказваме доста цялата книга. И все пак изключително любопитно книга. И леко четиво, да не плаши обема, нека да не плаши зрителите. Книга, която заслужава да бъде прочетена. Благодаря ви за този разговор. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.